Госпожо, вие се казвате? Венета. Откъде сте? Плевен. Преди повече от 10 години съм преглеждал майка ви. Ми... Нали така беше? Ма, повече. Може и повече да е. Да, повече са. Повече е. Тя 9 години беше само на легло. Тя 9 години беше на едно място, на легло да. Само, след като да, и откъдо е. Какво състояние беше тя, когато я прегледах аз? Ма вие не сте я приближдали? Ние не можахме да я докараме. А, вие дойдохте при мен и искахте. Ми те изписаха безнадежно, тя не можеше нищо, горката. Така? Нищо. И аз дойдох и ви обяснявам, вие ми викате докарате. Ма не можем да я докараме, тя не може да я дигнем въобще. Да. И аз ви обяснявам, не може да говори, крака й, ръката й, нали не може да ги движи. И вие ми казахте, ето ви тия билки, правете на жената билките. Почнах да й правя билките. Чакай, забравила съм. За какво се? За колко дена, да? За колко дена беше. Но може би някъде ми се блъска в главата, някъде към 6-тия ден ли, 7-тия ден ли, нещо такова ми се блъскаше в главата, тя започна да говори. Да. И се оправи. Да, ми говориш си нормално, до последно си е говорила жена. Да. И защо не сме имали проблем с говора. Да. Значи помогна да, си това. Да, да, да. Седни там и не се разкарва и пречиш ми. И така, и после вече не можах да ви открия, вече не можах и се си блъскам главата на къде, на